има други хора, които са подписали. Да. Те също като мен са се чувствали, не, даже аз по-излъгана се чувствах, защото аз дори не знаех кои са Тогедър и какво е исторически парк. А пък те са смятали, че инвестират в исторически парк, пък после са се усетили, че всъщност му дават личен заем. Той ми показва на телефон и ме покани да се срещна с Ивелин, да ми разкаже за къщите, защо. Той явно реши, че аз съм наистина много голям бълък и ми каза, сега ще ти кажа как се правят тия къщи и ти взимаш заем от банка, защото нали, се знае, че в IT ние имаме големи заплати, ни дават заеми, банките са благосклонни към нас и започвам да смятам. Ти инвестираш парите, заедно с него сме собственици на къщата. И нали, там някакви сметки, като инвестирам и после кога ще се построи и кога и какво ще се случи. И накрая всъщност кри лището, защото като смяташе, се оказа, че аз, плащайки заема, ще взема може би 20 лева на месец, ще ми е печалбата.